С решение 3236 от 7 май Централната избирателна комисия одобри процедура за определяне чрез жребий на номерата в бюлетината за гласуване за двата вида избори, които ще се произведат на 9 юни. При едновременното произвеждане на избори за членове на Европейски парламент и за Народно събрание, първо се провежда жребия за определяне на номерата в бюлетината за изборите за членове на Европейския парламент. Партиите и коалициите, които са регистрирани с едно и също наименование и един и същ състав, получават един и същ номер в бюлетината за гласуване за членове на Европейски парламент и бюлетината за гласуване в изборите за народни представители. След това се провежда и жребият за определяне на номер в бюлетината за гласуване за народни представители в конкретната ситуация. Само една коалиция е регистрирана за участие само в изборите за народни представители. Всички останали партии и коалиции са регистрирани за участие в двата вида избори и един независим кандидат е регистриран за участие в изборите за членове на Европейския парламент. Партия Единение. Номер 10. И това е коалиция Синя България. Номер 3. Партия Глас народен. Партия ПП Глас народен. Номер 2. Партия Има такъв народ. Номер 1. Партия Ние идваме. 21. Независим кандидат Кузман Илиев Илиев. Номер 5. Политическа партия Български глас. Номер 6. Партия Меч. 13. Коалиция Левицата. Номер 19. Коалиция ГЕРБ СДС. Номер 22. Партия Възраждане. 12. Коалиция Ние гражданите, Българската пролет, кой БРСП нация. Номер 4. Партия БСДД, Български съюз за директна демокрация. 31. Партия БНО. 11. Партия Движение за права и свободи ДПС. Номер 28. Партия за Велика България. Номер 30. Партия на зелените. Номер 20. Коалиция Център. Номер 8. Партия Български възход. Номер 16. Коалиция Продължаваме промяната Демократична България. Номер 14. Партия Български национален съюз. Номер 23. Партия Пряка демокрация. 27. Партия Величие. 25. Партия ВМРО Българско национално движение. Номер 26. Коалиция Солидарна България. Номер 9. Коалиция БСП за България. Номер 24. Коалиция на Розата. Номер 7. Партия Народна партия Истината и само Истината. Номер 15. Слава на живе Бог, слава на Исус Христос.
Партия Общество за нова България. Номер 18. Коалиция, извинявам се, Коалиция граждански блок. Номер 17. Партия Зелено движение. Номер 29. Уважаеми дами и господа, съгласно правилата, както казах и в началото, една коалиция е регистрирана за участие само в изборите за народни представители и тя получава номер 32. Това е номера след всички изтеглени до момента. Това е коалиция Неутрална България, русофили и комунисти. С това жребият за определяне на номерата в бюлетините беше проведен. Желаем успех на всички участници в изборите и една ползотворна, позитивна и коректна предизборна кампания.